Аре, Жусич! Това е смело тук. Да, бе, се познае бати смелост. Се завърти това, бе, май, аз как го... Да. Идиот. Да, ма си на кон копалето. Що? Седи! После ще ни качваш! Абе, аз тук трудно слизам то с колата да го еба. Чакай, бе, дивак! Вътре шайбат музика. Човек, тук е брутално. Аз ще снимам от колата нагоре. Ще качва ли са? Не знам. Ще минава през ръката и ще се обърне. Там каква гнусна кала е. Точно там? Той не. Гнусна кала обаче. А тук. Това насам. Сега как на пичавата след това, след тази влага, ще ни стиша. На става. Дивак на нормално. Там отсреща е гадно, нека. Просто от другата страна. Ние това викаме. Къде е той? Къде е той? Малумник. Диди! Олигофрен. Ама... И там е кофти наклона, ти каже, не е малък. На слизане? На слизане леко. Има цивилизация, не е страшно. Че има някой трактор. Има коне там, не знам дали ги виждаш. Да, ама те с конете бата не могат да ни извадят. Коне има. Той даде конета. Аз с АТВ как съм брал ядове на наклон, защото не мога да караш настрани, само надолу си ме беше шубе човек. Бех легнал на седалката. Там горе беше